БСП не може да предложи альтернативни политики на сега съществуващите и за това демонстрира опозиционната си дейност чрез скандали насочени срещу управляващите. Така коментира поредицата обвинения от страна на левицата за родински и приятелски назначения срещу герб политологът Иво Инджов. БСП не може да отиде отвъд скандалите. Тя прави това, което е длъжна да прави като опозиция, но тя не може да формулира альтернативни политики на сегашните, които да намерят uh, радушен прием след по-широки части от обществото. Затова БСП е стигнала до една линия с скандалите. От там нататък не може да трансформира uh, тези импулси, които uh, получава това ускорение в едни uh, альтернативни леви политики, от които според мен българското общество има нужда.